Хора, аз съм Адриан. Аз съм Адриан. И хора, днес ще ви покажем... Днес ще снимаме сам на сам. Също ще ви покажем... Добре, и също ще ви покажем тук работното ни място, което ще снимаме клипове за сега, понякога. Ето го хора, той е в един парк, така. Вижте. Ето, това са прозорците, тук. Това тук е пак някакъв прозорец. Тук е прозорец. И тук е пързалката сега да се пуска, да нали пързалка. Хора, също звучи малко... Чакай. Също звучи малко смешно, че ще снимаме клип. Ще ви покажа и надолу етажите. Чакай след малко. Първо да направим клипа. Добре, ева насам. Хора, както разбрахте, ще играем насам. Чакай, така. И само, че нямаме никакви листчета, нямаме никакви въпроси, ще си мислим въпросите на ум. И така, да започваме. Значи аз ще казвам въпросите. Някога карал ли си от магазин? Или от нещо друго? Не. Аз не. Ясно. Някога задържала ли те е полиция? Не. Някога пътувал ли си самолет? Да. 3-4 пъти. Ясно. Някога... Чайте, че нещо... Това ще е малко тъп въпрос. Някога ходил ли си на море? Да. Всяка година ходя, ама миналата година не можах, защото имаше нещо така, не ви интересува. И така, на хора сега другия въпрос. Някога имал ли си домашен любимец, котка или куче или хамстер, нещо? Да, котка. Да, и аз имам котка все още. Някой път ще ви я покажа, но е палава. Някога заглеждал ли си учител, учителка? Не. Мисля, че не. Може да. Някога задай някакъв въпрос ти? Някога псува ли се майка си и баща си? Не, никога дори. Това беше доста тъп въпрос. Някога бил ли си на... Не да кажеш на колата. Не, нямаше да кажа. Сега да кажа нещо друго. Чакай. Някога имал ли си повече от едно гадже наведнъж? Мисъл, за едно сега да имам едно гадже и после още да ги използвам. Футбол, например футбол. Да, бил съм. Ти? И аз съм бил. С две или три бях. Аз 3-4. Някога изхождал ли си се в гора, ако ти се е ходила по нужда и то голяма? Не. Аз да. 2 пъти или 3 пъти. Чайте малко да мисля. Си кажи нещо. Пил ли си някога енергийни напитки? Да, пил съм. Я. Ако се чуете, що се замислих, това беше, защото... Абе, не искам да кажа. Кажа още нещо. Аз се сетих. Ама аз съм пила енергийна напитка, когато майка ми баща ми са дали. Да подчертай. И също хора, има и още един въпрос. Някога пил ли си алкохол? Не. Да, аз един път. Аз съм пил мента, честно да си призная, пил съм мента. И това. И още нещо. Аз един път си спих една чаша без да искам. Бях навънка с приятели и бях си забравила водата в къщи. Играехме в футбол, тичахме много и такива неща. И само да я прибирам и викам, мамо, това вода ли? И тя вика, да. Тя имаше предвид за нещо друго. И аз имам чаша, само год всичко наведнъж и викам, мамо, това ли беше водата? Това беше водката. И аз викам, Алекс сигурно ще напише в коментарите, да не е доста филмиран.
Да, бе, не е вярно, само малко. Аре, баш, питай майка ми, айде баш ще Добре. Чекайте нещо, да мисля. Някога спал ли си навън? Например, някога спал ли си тук в гората някъде? Не. Аз не. Все още не са ме гонали родителите и не искам да ме изгонят. Някога нападало ли те е куче? Мен много пъти. Най-вече в България колко кучета са ни нападали. Излизаме от гората и само е така, само ги съскаме и само гледаме 3-4 кучета, само бегаме с колелата. Чакайте, някога карал ли си кола? Да, много пъти. Аз съм карал сигурно 3-4 пъти кола. Аз 5-6 пъти, 6-7. Кажи нещо. Holy shit, Някога ходил ли си по пижама в училище? Не. Не. Да, аз ходих в детската градина по пижама, само защото ме мързеше да се облича. Дори майка ми не ме усети. Ти искаш да кажеш нещо? Има ли си такова дрехи, които да струват повече от... Какъв това въпрос, бе? Аз тук да знам дрехите ми колко пари струват. В смисъл, не помня, така да го кажа. Тази дреха Вучо ми я подари, тази дреха Леля ми я подари и не знам. А ти? Кой ми е най-много било? Е това. Не, обувки. Айде с обувки. Така направо всичко. Такова тениска, блуза, панталони и обувки. За обувките знам, аз съм имал обувки повече от 100 лева, ама за дрехи не знам. Аз обувките ми бяха 200 евро. Това сега където го нося на полицията. Това ми струва на 120. Само губим време. И така, хора, това беше от нас. Също исках да ви кажа, че сме много неподготвени. Да. Заради това просто си загубихме листовете, загубихме си въпросите и така нататък. Защото нашите се събираха с техните, защото не се завиждали от 5-6-7 години. Някъде. Хора, ето вижте всичко тук. Ето. Също ще ви покажа. Ето горе даже има някакви дъски. В смисъл по-така. Ето го е втория, долния етаж. Аз като се едно ви показвам къща. И от тук може също да се качите. Като се едно ще дойдете, направо ще се качите. Имам предвид, че от тук мога да се качвам. И от тук мога да се качвам. И това... И хора, това беше от нас. Надявам се този клип да ви е харесал. Чао!